96-то издание на рубриката Инфозона Ауруби ще ви запознае с мероприятията, организирани от Аурубис България през месец април тази година. Аурубис България заедно с кметство Душанци и заинтересовани страни почистиха, озелениха и облагородиха входа и района на язовир Душанци. На 22 април, когато се отбелязва Световния ден на Земята, представители на най-голямото металургично предприятие край Пирдоп, заедно с кметство Душанци, членове на ловно-рибарско дружество Средногорие, служители на Държавно горско стопанство Пирдоп, ученици от Средно училище Саво Савов и много други, взеха участие в организираното почистване, озеленяване и облагородяване на входа и района на язовир Душанци. Кметът на село Душанци Златка Кънева даде началото на организираната инициатива. Тя изрази увереността си, че това място, което е и лицето на язовира, ще стане едно много по-хубаво и приветливо място. Тя представи и трите млади лазарки, които поднесоха свое кратко изпълнение на традиционна песен. Изпълнителният директор на Аурубис България Тим Курт приветства присъстващите и поиска лопата, с която се включи в инициативата, като засади първото растение в ново изградение Алпинеум. След импровизираното начало всички доброволци започнаха дейността си. Служителите от компанията и представители от община Пирдоп и село Душанци засаждаха растителност в алпинеумите и в крайпътни сакси. Учениците, ловците и риболовците почистиха поляните и пътя към язовира. Горските служители подпомагаха различните дейности. Облагородяването на входа на язовир Душанци е финансирано от медодобивното предприятие с организационната подкрепа на партньорите им. Аурубис България проведе традиционните си отворени врати за ученици и студенти, но тази година събитието се проведе онлайн. В петъчния ден на 23 април Аурубис България проведе традиционните си отворени врати за ученици и студенти. Тази година събитието се проведе по нетрадиционен начин онлайн. В рамките на 2 часа чрез онлайн платформа представители на компанията се срещнаха виртуално с ученици от средните училища в района и висши училища в страната и представиха компанията и възможностите за стаж, практика и професионална кариера. Участниците изгледаха промофилм за компанията, направиха виртуална разходка и с отделите и производствените звена, запознаха се с професиите в специализираните звена и научиха подробности около предлаганите стаж и практика. Представители на отделите рафинерия, сярна киселина, пречиствателна станция, обогатителна фабрика, електро- и механоподдръжка, аналитични лаборатории и други разказаха за естеството на работа там. Стана ясно още, че стажантската програма започва сега и в нея могат да се включат ученици и студенти. Тя е за лаборанти, монтьори, инженери, еколози и учащите бизнес профили и е с времетраене 1 или 2 месеца през лятото. Практиканската програма ще бъде отворена по-късно и тя е с по-дълъг период, след който добре представилите се могат да останат на работа в компанията. Компанията е отворена за въпроси и очаква своите нови колеги. Очаквайте следващите издания на Инфозона Аурубис, за да проследите поредните събития, организирани от компанията.